честита победа, кое е първото, което направи след нея? Да разпусна. Как се разпуска, с вода или с други подкрепителни течности? Разпускаш с колелото, после възстановяваш ти домашна лимонадка, течности, много горещо. При бягане на такива дълги разстояния често после се получават крампи или пък мускулни трески в колезнението, така ли? Крампирах точно на последния остър байер. Не много дълъг, но много остър и техничен. И може би дехидратацията си оказа влияние. Самото трасе изненада ли колоездачите? Доста денивелация май се на съвремя трудни участъци. Денивелацията е сериозна. Денивелацията е сериозна. На второто кръгче има доста дълго каране по широк, на печен път. Няма сянка, няма нищо там. Ти пада пердето, така наречено. Докато влезем в гората, добре се опичаме там и се дехидратираш яко. С какъв велосипед караш? Карам с стар Кенандел, скалпел, 29-ка. Какви предимства ти дава спрямо конкуренцията и защо от 29-ка знаят, че казва, че при по-голяма скорост дава предимство? Губиш пък маневреност май заради 29-ка? Не, няма такова нещо. Няма такова нещо. А ако искаш да си в крак с конкуренцията, трябва да караш 29-ка. 29-ка гази добре. Нагоре няма проблеми, по равното гази, на надолу гази, общо взето много добре. Имаш ли конкуренция в велоклуба, от който си част и кой е той? Ами, не особено. Аз смених малко клуба и тая година съм като свободен. Пък и той ми е първото състезание, което карам. До сега цяла година карам с моя син, сапорче. Защото той е на 10 години. Кой кого съпортва обаче? Обичайно по-силния съпортва по-слабия. За жалост, на Витоша Стоми и взе здравето моя син. Колкото и странно да звучи. Понеже аз не съм тренирал тази година. И може би зато ми беше и толкова тежко тук с тази денивелация, но... Как се предава щафетата така в семейството в един тежък спорт като колезденето, който е свързан с изнемогване, физическо изтощение, цапане, скал понякога? Не понякога, в повечето случаи. Дори и сухо, тук е сухо, но в гората има кал до ушите, деца века. Много, много локви, много кал. Избираш пътя, по някой път не можеш да го избереш, влизаш в калта. Изненадата и трудностите ли са мотива да избереш точно планинското колоездене, а не това на шосе или на писта? Има и предвид, че в планинското колоездене съм от 96-та година. Още на първото състезание в Тетевен съм участвал, така че мога да кажа, че съм, може би, тук няма, не знам човек, който да е бил още от първите състезания. Чувстваш ли се ветеран в този смисъл? Не, аз съм си ветеран, ама отвътре съм на 20, все едно, че съм тогава. Шумен имаме една колоездачка при жените, Анелия Карагюзян, много която... Много добре познавам. Също мога да кажа вече не първа младост, но пък продължава да бие по същия начин. Ами и тя малко тая година като мен се дари почивка нещо. Ние виждам по състезанието, но за радост тук се засякахме, видяхме се. Харесва ли ти организацията? 180 души са тук с палатки, супер, с коли? Супер. Ние сме на палатка също. Ние дойдохме заради... Точно заради това изживяване, да се видиш с приятели, да покараш, да пиеш една бира после, да се полафиш, да споделиш емоции. Каква беше и стратегията в самото състезание, да издадем тайната? Аз нямах стратегия. Това ми е първото състезание, на което участвам индивидуално и не съм добре подготвен. Как се движеше в самите контроли? Пусна ли някой да те изпревари? Общо взето... Тръгнах с първите. Дадах и малко зор. После в един момент май се оказах след елитните състезатели от Варна. После младежа тук, който се усмихва, ме настигна и ме изряза по асфалта. Имаше една дълга отсечка, 3 км асфалт. Така на нагоре. Мина ме замина като малка гара. И после трябваше да се раздавам аз на баирчето в гората. Та после стигнах и едното момче, малкото от Варна, него си го,
После гледах да задържа само преднината. Той им беше стратегията, ако мога да задържа преднината, да не губя. Но пък за мой късмет, точно преди последното качване, настигнах и второто момче. Той при мъже и лица състезава, но пък там крампирах. Малко ми дръпна на изкачването. След което тук на последното изкачване преди техничната остра пътека спускането, пак го хванах, но пък имаше хора, които бяха спрели по пътеката и трябваше да крещи и нали, по-внимателно се пуска. В крайна сметка аз не на всяка цена трябва да... Нали, да ние сме публиката може би ще си следващата година ще е по-подготвен и ще разчисти трасето. Нямам претенции за нищо, карам за кеф, гледам да няма аварии. Нямаше ли спукани гуми? Ми, за мой късмет нямах. Аз съм с тюблес общо взето. Подготвил съм си. Имам си патронче с шило и с фитил. Задната ми гума има два фитила. Обаче не сложах трети, така че... Не мога да се оплача от нищо. Днеска има голям късмет. До година късмет. Да те очакваме ли пак? Аз винаги съм посещал този състезание. За първ път обаче на това място. Винаги стартовите са били горе от... В северната част на платото. Платото, да, там пак на палатки, пак емоции. Винаги е било кеф да идвам тук. Честита победа и до година. Благодаря. Пожелания за още. Благодаря. До година тогава.